Здравейте, скъпи приятели! Здравейте, скъпи българи! Преди всичко днес искам да благодаря за отзивчивостта на дарилите пари за кампанията за подпомагане на едно българско момиче. Нека видим сигналът за помощ, който излъчихме предната седмица. Специални благодарности за неизвестната за мен жена, която е дошла в офиса на телевизия Алфа и след предаването, извънредно включено на миналата седмица, е оставила средства за дарение. Тя дори не си е казала имета, но е оставила едно пликче с пари за болното момиче. Те вече са предадени. Ако тази жена ни гледа, да знае, че вече са предадени тези пари. А колко са, не знам, били са в едно пакетирано пликче. Да е жива и здрава. Също така благодарности и за друга. Също така анонимна жена, не пожелала да си каже името, дошла само да потърси номера на банковата сметка за подпомагане на Ивелина. Противно на наслагваното мнение, че българите са били, видите ли, най-лошото племе на света, то тези жени, както предполагам и други хора, са се отзовали, те доказаха, че българите все още сме хора. Българите са истински и добри хора. Да, измъчвани, ощетени, излъгани, онеправдани, но все пак хора. Хора, но като брашнен чувал, бих казал. Колкото и да го тупаш, винаги можеш какво да изтупаш от него. Десетки години ни тупат и нищо не остана. Но тези тупащите продължават да ни изтупват. Нека видим сега поредните изтупвачи, изнудвачи. Още по-високи цени на тока и парното искат енергийните дружества. ЕРП-тата не са съгласни с предложението тока да скочи средно с 3,5%, а парното с 4,5%. Според шефа на КЕВР, производителите на енергия искат скок от 50%. Ако трябва да бъдат удовлетворени всички искания на тези дружества, цената на електрическата енергия и на топлинната енергия за бизнеса и за бита в страната ще порасне с не по-малко от 50 до 60%. От утре или най-късно от понеделник ще спрем американските централи, ще ги заместим с вода, тъй като нямаме другата откъде. С целия риск през месец юли да изпразним язовирите. От утре или най-късно от понеделник ще спрем американските централи, ще ги заместим с вода, тъй като нямаме другата откъде. От утре или най-късно от понеделник ще спрем американските централи, ще ги заместим с вода, тъй като нямаме другата откъде. Нямаме другата откъде. Виждаме, че изтопвачите, изнудвачите искат 50-60% вдигане цената на електро- и топлоенергията. Добрият пък чичко Иван от шайката на Иван Костов, пък ще ни спасява. И иска повишението да е само, да речем, 4-5, да речем, да стигнем до 10% евентуално. Колко е добър, добрият чичко Иван. Втори като него няма на света. Накрая ще си стиснат ръцете с електроразпределителните дружества и вдигането на цената ще е само, примерно, 10%. По принцип, винаги така се процедира. Те така умно и сладкодумно ни подготвят за тази новина. Че ние всъщност трябва да сме благодарни, че повишението, видите ли, няма да е с 50-60%, а ще е само с смешните 10%. И то благодарение на кой? Ами в благодарение на добрият, добър чичко Иван. Приятелчето на скъпия ни Иванчо Костов, с индианско име, говорещия с теменушки. И така, вълкът сит и агнето доволно, не сито, но доволно. Актьорите ще си изиграят ролите, и ние ще се радваме на увеличение на цената само с 10%. Ние трябва да се радваме, когато са само 10%. Театърът е с предизвестен край и се играе редовно, когато трябва да се тупа брашнения чувал, т.е. вие. Но, докато вашата роля в пиеста, скъпи зрители, е ясна, вие си я знаете, ролята на брашнения чувал, който се изтупва постоянно, да видиме, така да разгледаме сега, кои са другите актьори в това реалити, в което участвате и вие без някой да ви е питал. И така, кои са тези, които през няколко месеца искат ново и ново увеличение на цените на това или онова, в случая цените на тока, които трябва да плащате? Кои са тези така наречени ЕРП-тата? Електроразпределителни дружества. Ами под тези гръмки названия, скъпи зрители, и съкращения се крият едни чисто и просто тарикати, печалбари, които си присвоиха или им беше подарен от по-скоро, така на символична цена, цялата електроразпределителна система на страната.
Електроразпределението, което е оградено в продължение на почти век, бих казал повече от век, с много труд на нашите дядовци и бащи, цената на много труд и пот, беше дадено, това нещо беше дадено на и тарикати, които днес така ни свалят поредната риза от гърба. Тази електроразпределителна система, в която са вложени много народна енергия, материали, съоръжения, е била изградена от нашите предшественици за нашето благо. Нашите бащи и дядовци са искали да оставят нещо за благоденствието на децата и внуците си, и държавата си. И не са щадили нито труда си, нито младостта си. Само и само, за да има във всяко кътче на родината достъп до електроенергия. Мнозина свързват електрификацията само с комунистическия период, но това далеч не е така. Първата електрическа кружка в България светва в царския дворец в София на 1 юли 1879 година, едва година след освобождението, с електрическа енергия, добита от водната сила на Хаджи Беровата воденица в Габрово. Така, постепенно производителите, електроразпространителната и електроразпределителната система запълват всяко кътче от страната. Огромната част от това е постигнато и построено от българския народ и това ще бъде подарено на шайка международни печалбари. Тоест, то беше подарено на шайка международни печалбари. И това стана в разцвета на най-добрата система в света. Това стана в разцвета на демокрацията. И понеже демокрацията е хубаво нещо и за демокрацията може да се говори или добро, или нищо, значи подаряването на електроразпределителната мрежа е нещо добро. Добро е, разбира се, но само за печалбарите. За българския народ беше всъщност беше лишен от възможността да стопанисва плодовете на вековния си труд. Тези плодове на труда му бяха отнети. За обикновения българин остана само статичната роля и възможността да мрънка и евентуално да протестира, разхождайки се по софийските булеварди, без какъвто и да е резултат от това. Когато бейовете, т.е. разбирайте новите собственици, на бившата им собственост решат да им увеличат цената на тока, те просто го правят. Така да се каже, да отупат бръжнения чувал за още и още парички. Поводите да се увеличи цената са много. Хватките на така наречените ЕРП-та също. Един от основните похвати е източването на милиони левове чрез дъщерни фирми. Схемата, скъпи зрители, е проста. ЕРП-тата възлагат своите собствени дейности на дъщерни фирми, които са всъщност пак тяхна собственост, на които пък заплащат скъпо и прескъпо това, което самите те трябва да извършат като дейност. По този начин дружествата се източват, изпомпват се, обявяват се, че са на загуба, не внасят никакви дивиденти в държавата и искат ново повишение на цената на ток. Тази схема е проста и стара като света и за съжаление на гърба на българина, на който се обяснява колко е наложително поредното ново вдигане цената на тока. Дори служителите на КЕВР, Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, са потресени от злоупотребите още през 2010 година. Тогава те излизат доклад от 600 страници, в които така описват случилото се. Електроразпределителните дружества, пише го в доклада, неправомерно раздуват разходите си, което се отразява върху цената на тока за потребителите. Това е изводът всъщност от одита, направен от Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Това е печалният резултат от помпозните думички демокрация, евроинтеграция, свободен пазар и най-вече, разбира се, приватизация. И други такива думички, лишени от смисъл, но пък надути като произношения. Приятели, защо ни се случи това? Как ни се случи? И кой ни го докара до главата това чудо? На първите два въпроса отговорите са дълги и водят на Запад. Но знаете, че на Запад, към Запад не се лае. Към западните партньори лоши думи не се използват. Не е учтиво да се използват изобщо даже. И дещо е на Запад кьорово куцо и сакато е по-добро от нас. Нали така? Това е официалната линия в държавата, както на времето си имахме друга официална линия, където пък се повеляваше, че всичко на изток е по-добро, сега пък всичко на запад е по-добро. И понеже по правилата на евроатлантическите ценности, срещу евроатлантическите партньори не може да се говори, то нека обърнем внимание тогава, кой ни докара това чудо на главата,
в България. Вижте плешивата и умна глава, която ни говори от екрана. Нека да го видим този юнак. Виждахте го във видеото. Ето го този екземпляр, днес така силно страдащ и радеещ за българския народ, всъщност е Иван Иванов. Дясната ръка на бившият министър-председател Иван Костов. Същия този Иван Иванов, бивш председател и член на енергийната комисия в парламента, той беше един от силните хора на Иван Костов, чийто тандем по това време управляваше. Управляваше, когато беше унищожена АЕЦ Козлодуй. Централата, която произвеждаше електроенергия с едва 3,5 цента киловатт-час. Всъщност, АЕЦ Козлодуй беше смачкана под европейския натиск с българските инструменти. Видяхте кои. За да може да просперира обаче атомната централа на другия бряг на Дунава, румънската АЕЦ Черна вода, която се оказва, че няма проблеми с Европейския съюз. Която пък също съвсем случайно се оказва с френски инвеститор. Съвсем случайно пък този инвеститор се казва Париба и естествено съвсем случайно на в борда на директорите на Париба се оказа впоследствие и главния преговарящ в преговорите с Европейския съюз Миглена Кунева, която има може би най-черната роля в затварянето на АЕЦ Козлодуй. Виждате, затваряме нашите АЕЦ Козлодуй, който произвежда ефтина електроенергия. Отдавна изплатила се атомна електроцентрала, която работеше фактически не изплащаше вече инвестицията, само работеше на печалба, имаше социална функция с ниската цена на електроенергията. Я затворихме, за да може да просперира румънската, която е с френски инвеститор, където пък в борда на директорите, където се разпределят нали, там дивиденти от продукция, се оказва главният преговарящ с Европейския съюз. Главоблъсканица. Блоковете на АЕЦ Козлодуй 1, 2, 3 и 4 бяха затворени с решение на правителството, всъщност на Иван Костов. Времената, в които днешният шеф на КЕВР беше във вихъра си. Същия този човек, Иван Иванов, има основна вина за неутрализирането на ядрената енергетика и съответно един ефтин ток, ефтина електроенергия. Днес пък този човек се изживява като спасител на нацията и за това, че токът няма да се вдигне с 50-60%, а само с 5-10%. АЕЦ Козлодуй я погребах, ясно. Но в момента, когато на дневен ред излезна АЕЦ Белене, имаше възможност той да бъде построен, ето го нашият любимец 13, Иван Иванов, с какво излиза. Строителството, казва той, на АЕЦ Белене не е мотивирано икономически. И почва да лее жаби и зми срещу атомната електроцентрала в Белене. Това е същия този човек. Нека да видим енергийният микс, който в момента обуславя цялостната, т.е. комплектната цена на електроенергията. Да видите каква е минимална ролята на АЕЦ Козлодуй. АЕЦ Козлодуй в момента е около... Имаме ли това покритие за енергийния микс? АЕЦ Козлодуй в момента покрива около 16% от така нареченият енергиен микс, или т.е. от общата съвкупност от енергийните източници. Останалите са ВЕИ-та, които са 10 пъти по-скъпи от АЕЦ Козлодуй. Останалите са... Да, сега ще го видим. Вижте, горе, на времето беше около 50% ролята на АЕЦ Козлодуй. Затова беше ефтина електроенергията. Сега имаме огромни проценти, които нямат нищо общо. Имаме фотоволтични централи, близо 6%, много скъп ток. Имаме вятърни електроцентрали, 5,5%, също много скъп ток. Комбинирани тецове и горило от природен газ, също скъпи. Други тецове, които са освен екологично проблемни и много, много скъпи. Виждаме ВЕИ-та, биомаса, които произвеждат електроенергия десетки пъти над електроенергията на АЕЦ Козлодуй. И ролята на АЕЦ Козлодуй е сведена едва до 16%. Приблизително 16%. Айде сега, вие скъпи зрители, си задайте въпроса. Задайте го на Иван Иванов въпроса и на неговата шайка. Защо цената на електроенергията до крайния потребител е скъп? Скъпа е, защото затворих АЕЦ Козлодуй.
и защото не построиха АЕЦ Белене. Простичко да ви го кажа. А ви пълнят главите с еко глупости и, и някой си пълни джобовете, тези хора, които, примерно, които обикновено са свързани с управлението на държавата по тези времена, които се изграждаха. Фотоволтаици, веита, всякакви типове биомаса. Това са едни глезотии, скъпи зрители, които биха могли да бъдат удачни за някоя добре развита и богата страна, която може да си го позволи. При нас обаче това е абсурд. Да имаш ефтин източник на електроенергия, какъвто е АЕЦ, да го затвориш, за да може електроенергията да идва от скъпите източници и същите тези фигури да плачат по телевизията, че тока е скъп. Това се казва шизофрения. Няма как да го обясня по друг начин. Странното е, че тези хора преди малко, обърнете внимание на думите, които използваха. Няма откъде. Нека видим пак видеото на Нова телевизия. И обърнете внимание на думите, няма откъде да има електроенергия. Още по-високи цени на тока и парното искат енергийните дружества. ЕРП-тата не са съгласни с предложението тока да скочи средно с 3,5%, а парното с 4,5%. Според шефа на КЕВР, производителите на енергия искат скок от 50%. Ако трябва да бъдат удовлетворени всички искания на тези дружества, цената на електрическата енергия и на топлинната енергия за бизнеса и за бита в страната ще порасне с не по-малко от 50 до 60%. От утре или най-късно от понеделник ще спрем американските централи, ще ги заместим с вода, тъй като нямаме другата откъде. С целия риск през месец юли да изпразним язовирите. От утре или най-късно от понеделник ще спрем американските централи, ще ги заместим с вода, тъй като нямаме другата откъде. От утре или най-късно от понеделник ще спрем американските централи, ще ги заместим с вода, тъй като нямаме другата откъде. Нямаме другата откъде. Ми няма да имаме другата откъде, докато ни управляват същите тези и същия този, да е председател на тази комисия по енергийно и водно регулиране. Няма да има откъде, след като затворихте. Не казвам затворихме, защото 99% от българския народ не е затворил първите блокове на АЕЦ Козлодуй. Вие, управляващите тогава, затворихте АЕЦ Козлодуй и сега мрънкате, че няма откъде да заместим енергийните мощности и няма откъде да има България електроенергия, т.е. производители на електроенергия. Същите тези сини, десни и каквите там още ги наричат демократични сили, призоваваха тогава, че видите ли, това би го казал инфантилно обяснение, защо да затваряме блоковете на АЕЦ Козлодуй и защо да не строим АЕЦ Белене, защото България нямала толкова нужди от електроенергия. Ето, вижда се, че има и няма откъде да ги запълва. Другият въпрос е колко е инфантилно, защото и производството на електроенергия с ниска стойност, винаги това не е стока, която се вози с тирове и да се оскъпява, а тази стока се продава веднага, на момента. Това е електрическа енергия. По законите на електротехниката повишава се напрежението, за да са по-малко загубите по трасето тази електроенергия може да се транспортира без никакъв проблем по жици в целия свят. Цялата електропреносна система в света е свързана. За сведение на нашите големи енергетици, които затвориха блоковете на АЕЦ Козлодуй. И те пропуснаха възможността България да напечалба. С инфантилното обяснение, че България, видите ли, нямало къде да нямало нужда от толкова електроенергия. Това беше едно от обясненията, така за по-простичките хора, или пък самите тези, които ни го обясняваха, бяха по-простички. Да, но виждате, че се стигна и до другия парадокс, че няма откъде да взимаме и ще трябва да използваме сега от електроенергия от ВЕИ-тата, която е 10 пъти грубо казано, 10 пъти по-скъпо от АЕЦ Козлодуй. Така че честити ви нови цени на електроенергията, скъпи българи. Честито ви ново повишаване. След няколко месеца пак ще ви честита повишаването, а вие продължавайте си гласувате за десните криминални елементи. Благодаря ви за вниманието. Лек успешен ден. И когато Атака ви казва, че трябва национализация за важни ключови сектори, то ние не говорим празни приказки. Просто замислете се. Аз съм сигурен, че вие го мислите, които са наши зрители. Но просто поговорете и с вашите съседи, вашите приятели, вашите познати, да престанат да гласуват инфантилно
за някакви демократи измислени, а в крайна сметка да видят кое е добро за България. Завършвам нашето предаване с снимката за помощ за едно българско момиче, което за съжаление е покосено от онкологично заболяване, доста тежко. В момента е на лечение, доколкото разбрах, в чужбина ще замине утре или в други ден. И са и необходими средства. Ако можете да помогнете, помогнете. Ако не, бъдете живи и здрави. И надявам се детето да се оправи. Благодаря ви за вниманието. Лек успешен ден.